Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Добро утро, бай Сандо! Добро утро! Как си тази сутрин? Малък сечко вече. Добре. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с сутрешното шоу на Сашо Дойнов в кафенето на бай Сандо. Аз съм Даниела Георгиева, часът е 8:30 и съм щастлива, че отново сме заедно, за да ви кажем важните за деня факти, които трябва да знаете преди да напуснете дома си. Трябва да пускаме това. От кога се, мила моя май, в България. Дела и документи. Нали така почваше едно време? Мъже в 6 часа. Дела и документи, ама трябва да идваме в 7:15 тук сутринта. 6 часа почваше. Добре. Няма тут тамунта. 7:15, не е 6. От България. На 1 февруари почитаме жертвите на комунизма. На тази дата през 1945 година са произнесени и са изпълнени смъртните присъди срещу осъдени български политици по дело номер 1 на така наречения Народен съд. До завършването на процесите на Народния съд през април 1945 година на смърт са осъдени 2730 души. Датата 1 февруари 1945 година остава в историята с най-масовото произнасяне на смъртни присъди над политици. На същата дата, 1 февруари 2011 година, България за пръв път отбелязва ден за почет към жертвите на комунизма. Това, Даниела, е страшно престъпление. Защото тия хора са нямали защита. Просто отиваш на дело и така, този човек е предател, да го убием. Да, и го убиват. Ама чакайте, ама аз не съм, ама посочете ми какво съм направил. Не може кия, направил си. Някой решава. Да. Нямаш право да кажеш нищо. Това са хора, примерно, бил е някакъв преди 9 септември. Примерно, квартален отговорник. Или е бил някакъв индустриалец, или някакви такива хора. Прибират го, защото ги ядат на него. И си го убиват. Като стой так гледай, разбираш. Аз съм чел, това е по сталински модел, Гриша Викьов, моя покоен приятел адвокат, беше намерил пледуария на адвокат по времето на сталинския режим. Значи той те защитава тебе. Да. Става и казва: уважаеми другари съдии, моята подзащитна е изрод, моля да бъде разстреляна. Това е пледуарията на адвоката. Защото ако той не страшно каже това, и за него, утре той е там. Да. Така че той Народен съд е такова. После къде ще намериш ти прависти по това време? Те, които са били на високи позиции, прависти, богати хора преди 9 септември, те са подсъдими. На някакви лешпери такива. Ужасна работа просто. Голямо беззаконие това, според мен. Наистина беззаконие. А на 1 февруари е и светъл празник. 1 февруари честваме Трифонов ден. Трифонов ден е неподвижен православен църковен празник в чест на Свети Трифон. Отбелязва се от Българската православна църква на 1 февруари. Празникът е включен към цикъла от три последователни дни, наречени Трифонци. 1, 2 и 3 февруари. Те се празнуват както следва: на 1 февруари Трифонов ден, на 2 февруари Сретение Господне и на 3 февруари Свети Симеон. Народния празник Трифон за Резан се почита от лозарите, соколарите, градинарите и крачмарите. Някои хора го празнуват на 1 февруари, а повечето на 14 февруари. А на 2 февруари какво било? На 2
Да, какво е било? Утре ще ти кажа за 2 февруари. Не ми казвай, защото излъгахте преди малко там. За кое? С редакторката. 2 февруари е на Петлев ден. С кофе, с вазелини, с баданарки има парад. Сега днес обсъждаме първи. Да знаят гражданите. Да. Какво ги чака утре сутринта да не излизат много рано от къщи? Да ги не фанат до некой ъгъл. И на този ден, имен ден, празнуват Радко, Рачо, Трифун, Трифунка, Лозан, Лозана, Груздан, Груздана, Веселин, Веско, Весо, Веселина, Веса и Радка. Е, ти кой ще поздравиш, Байсандо? Весо Ранков от нашия театър, сме в една гримьорна, поздравявам го. И не може сета други, Радка не може сета. Не. Поздравяваме всички тук от кафенето. Всички, да, без да ги познаваме лично, ги поздравяваме. Ами да. И да се подготвят за утре, за 2 февруари. Да си празнуват днешния празник, за утре, който има утре да си мисли. Любопитно от историята за днешната дата. На 1 февруари 1788 година в САЩ е патентован параходът. Значи, Джеймс Уат е измислил вече двигателя с пара, парния двигател. Тоест, защото параходът да има, трябва да има парен двигател. Така е, да. Това е много странно нещо. Много така романтично ми се вижда това с този пушек бял. Много. И с това... Сега малко е... И тръгва като... Това така малко... И върви локомотива и целият му... Като такива... Все едно някоя глава на старец с бяла бърда и бели мустаци ги е развял назад. Разбираш? Много готино е. Аз съм пътувал с парен локомотив до Бургас. Едно време, 60-те години, имаше. До Бургас. Ами ние ходехме при баба като от тя. А парен локомотив си имаше, да. И от Бургас до София имаше си парен. После ги подмениха дизел и после направиха ток та електрически. А на 1 февруари пък през 1851 година е извършено изпитание на първата подводница. Е, 1851, не знам дали са си мислили, че има такива подводници. Средата на 19 век. Да. А колко по-рано е написал Майри това? Капитан Немо. Което въобще не са допускали, че е възможно да има такова нещо. Да, именно. А той го е как написал... пишеш за това при положение, че не знаеш а дали е възможно? Изпреварил ги е с 100 години. Това е както ми говориш и за всички. И е разбегал ми, да. Защото той има и пътуване до Луната. И филм, че после такова няма. Има снимано. Ракетата се забива в Луната, като... Представи си, като копие се забива. Ракетата... Луната е само 2 пъти по-голяма от ракетата, нали? Така е снимано. И ракетата се забива като в сирене. Да. Много такова. И той го е прогнозирал това нещо. И ще е много интересно. И големи кали. Точно. На 1 февруари църквата празнува мъченик Трифун, славен като светец-лечител. За него има много легенди. Една от тях разказва как едва 17 годишен той излекувал дъщерята на римския император Гордиан и спечелил признание и завидна слава. Чувал ли си го това, Байсандо? Тоест Трифун. Да. И още други има таланти. Виното за зарязва. Е, да. Ле. Чуй сега. Чуй. Да не ми разправят каква е такова. В България е важно това, че се зарязва виното и... А била ли си на зарязване на полето на виното? Да. Била съм. Такова пиене душманско е. Е, такова е. Факт. Факт. Народът ни много почита първия трифунец и го нарича Трифонов ден, Трифон зарезан. Трихун, Трифон пияницата. Денят се празнува весело и шумно, особено в районите, където е развито лозарството. Лозарите, винарите, кръчмарите и градинарите приемат свети Трифон за свой покровител и запазител на лозята. Светецът често е изобразяван в иконите с косер в ръка. Основният обичай, изпълняван на този ден, е ритуалното зарязване на лоза. Обичаят подсеща за идващата пролет и началото на селскостопанската година. В Родопската област се счита, че денят на Свети Трифун е първия пролетен ден. Обредното зарязване на лозата се извършва предимно от мъже-лозари.
В Югозападна България сутринта стопанката умесва и изпича пресен хляб, украсен с тесто. Най-често се изобразяват лозници и гроздове. Приготвят се и кокошка, пълнена с ориз или булгур. И заедно с питата, бъглица с вино и шише светена вода ги слагат в нова вълнена шарена турба. След празничната църковна служба, мъжете лозари взимат турбата и заедно с свирачите се отправят към лозата. Там всеки се прекръства три пъти в посока към изгрева на слънцето и отразява с косера няколко пръчки от три корена. После полива отрязаното място с вино и светена вода и го поръсва с пепел, запазена от огъня, горял на бъдни вечер, за да се роди много грозде. Докато извършва зарязването, лозарят изрича благословия за богата реколта. Отрязаните пръчки завиват на венчета, които слагат на калците си, на бъклиците или ги премятат през рамо. Отнасят пръчките в къщи и ги поставят под домашната икона. След зарязването мъжете нареждат богата трапеза в лозята с донесената храна. Започват шумни и весели песни и хора. Преди да седнат около софрата, лозарите избират цар на лозата, когото наричат Трифон. Гледат той да бъде добър стопанин, имотен, с много лозя и да е късметлия. Все предпоставки за добра бъдеща реколта. Гледай какъв хубав обичай, мъжки. Так може да кажа, изпуснаха най-важна част. Защото наличат те как са полива, едно, две, три, какво слагат се и отият вкъщи. Не. Не започва само яденето на тая кокошка на място, да, и пиенето на вино. А вкъщи си отиват едва-едва. Да, да. След зарязване. А един път бех да играя великденско вино в Тополовград. Много давна, разбира се. И там има много лузя отстрани. И зарязваха, просто града беше. Е, да. Все едно е някакъв почивен ден и всичко живо празнува. Ами, хубави празници имаме и традиции, бай Сандо. Много хубави, какво? Да. На днешната дата, 1 февруари 1991 година, цените на стоките в България са освободени и започват да се формират по механизмите на пазарната икономика. Какво ще рече това? Това ще рече, че тогава май настъпи големия глад. Защото те цените беха преди това социалистически, нали? И се контролираха, и като тогава ли беше, 91-ма май беше. И като казаха, добре, сега от тук нататък пазара, кой колко. Те прибраха стоките в складове. Това мама ми го е разказвала. Да. И зачакаха. Защото едно кило варена наденица струваше 1,80. Да. И така, в такъв порядък, да, беха цените. И чакаха дълго. И след това е 10 пъти повече. Али, явно с тая нагласа са го правили. Ние не разбрахме какво става. Ние мислехме, че няма. Да. А в България не сме свикнали специално на селскостопанска продукция да няма. Винаги е имало. Така е. И малко се стъписахме така. Имаш един джоб пари, а някакво едеш. Не. Ужас. И после се поуправи тази работа. Да, ама цените вече никога не станаха такива, които бяха преди това. А този, дето каза министър-председателът Попов по радиото или по телевизията, отправи апел: за Бога, братя, не купувайте. Ти не си го чувала? Не. Понеже почва да става. А знае, че е претъпкани с складовете, но не ги продават. А глад. И той казва, те чакат да искаме да купувате и да качват цените и ще ги направят космически. За Бога, братя, не купувайте. Той Димитър Попов, мисля, че се казва. Той е от град Кула. Хубаво да не купуват, ама да ядат хората. Значи с търговията нещата стоят така, като намалее търсенето на една стока, да, пада цената. Скоро, нали, показаха в Бразилия там за тия яйца и такова. Да. Като спреш да го купуваш, той сваля цената, ще не ще. Еми да. А на 1 февруари 1995 година България става асоцииран член на Европейския съюз. Да, ама не още член, бе. 95-та ли? Да, 1995-та. Да. Щото преди това бехме в процес. Пак нещо като членове, ама в процес на договаряне. Такива периоди някакви има. И това спомна как дигаха химна.
дигаха тоя площад, там тази градинка между Министерски съвет и президентство. Дигаха знамена на Европейския съюз на пилони. Голяма радост беше, качели им Соломон Паси пак плака. Да. А прогнозата за времето за днес вещае облаци и минусови температури. Това е. И днес с радост честитим рождения ден на Михо Михов, български генерал, и на Руси Карабалиев, български режисьор. А, да. Михо Михов, той беше началник на генералния щаб на армията, после стана посланник в Македония. Mm-hmm. И ходихме да играем театъра, една пиеса в Охрид, и той на покани на един коктейл вечерта даде за нас. Ага. Виж, какъв коктейл даде генерала. Хубав. Доволен си. На самия бряг на Охридското езеро. Едно като заведение. Да. Буквално на самия бряг. С ни хубави маси бели. Сери. И е така. Ядене и пиене. Генерал Михо Михов. И да не пропусна. Ученици, студенти и докторанти в редовната форма на обучение ще могат да купуват по-евтини месечни карти за градския транспорт в София от днес, 1 февруари. Те вече ще се продават за 15 лева, а не за 20, както е в момента. Децата до 10 години ще могат да пътуват безплатно в градския транспорт. Ето, бай, Сандо, можем и градския транспорт да ползваме спокойно. Ти обаче не се интересуваш от него. Няма да плащат. Ами да. Аз не помня такова нещо. Да се е плащало? Да е било безплатно. А помня, че беше до 3 години. До 5. До 5, мисля, че. До 5 беше. Така мисля, да. Аз бех много малък и помня как майка ми викаше, той е на 3. А, все едно. Да. Но до 10 е бая дете. Е, да. Така. То не е било, дано да стане. Децата и тия учениците с голяма отстъпка. Дано да се случи. Но те непрекъснато слагат нови неща там. Да. И непрекъснато виждам по телевизора как хора се чуят, какво ще правят. Това защо така па тази карта, тук да мушна, па това тук... Каталясаха и не. И те ги сменят. Мушки ми за по-хубо. А, гледам пищеха от Пловдив и там нещо. Не знам как се оправят. Вижте, човека като е неумеятен, какво ще направи, той го не прави като хората. Нали? Разбираш ме. Градският транспорт трябва да бъде много редовен, ако искаш той да замести колите. И когато е много редовен и да покачиш малко цената, никой няма пищи. Защото знае, че отива, застава на спирката, след 5 минути идва. Както е Швейцария, леле ми там, като отиде при мърчетка ни по 3-4 месеца, вика, то просто е безсмислено да ходиш в кола. Ами аз бих казала, че в момента в София е редовен градският транспорт. Днеска говори една жена. Вика, тук викат, само този автобус имаме за еди къде си. И вика, го няма. Просто каза, чака по 40 минути. Много редовен трябва да бъде. Да се спазват това с буслентите на полицията. Да. Да. Такова. И ще видите как няма нужда на малко цените. Добре, откъде идват парите, обясни ми. Значи, пищат, че пари не стигат за градския транспорт. Обаче намаляват цените, които се плащат. Това не е ли противоречиво нещо? Да, противоречиво е. Не съм икономист, ами ми се струва, че това противоречи едното на другото. Ония хора, които работят, шофьори, казват, ще стачкуваме за заплати. Тие казват, много е малък бюджет за градския транспорт, намалява всяка година. От инфлацията. И едновременно с това обявяват как еди кои си групи без пари са възможно. Да. И как стане? Не знам, бай Сандо, чу днес на 1 февруари, новия месец дойде, чу моите новини. Сега с интерес слушаме теб. Аз трябва да видя за пенсионерите дали е безплатно. Е, безплатно не е, но има намаление, разбира се. Защото те са ние сме най-засегнатата група. Ти имаш кола, какво сега? Да, ти не се качваш на градски транспорт. Да, ама тя скоро те се става нафта. Скоро ще трябва да я вдигам на трупчета. Уважаеми зрители, от мен добро утро. Даниела си каза урока. Тя много се изпедепца напоследък. Много се изпедепца, много. Благодаря ти, бай Сандо. И сега и аз да кажа няколко думи. Не, че кой знае какво се е случило от вчера. Единството, което разбрахме със сигурност, всъщност ние го знаехме много отдавна. Нема се гласува закон за борба с корупцията и за Гешев.
и за върховенство на закона. Разберете ма, такъв закон няма да се гласува. Всеки път, като дойде парламент, казват ние, сега ще го... и почва едно ръчкане, и почва и влиза и в правна зала и казва, за пръв път влезе в комисия. След три правителства отива един път. За пръв път бе гледано за първо четене в комисия. След 6 месеца и така си. Се гледа в комисия, обикаля по коридорите и казематите и в крайна сметка няма никакъв закон. Ще ли са да го гласуват на второ четене? Да мине през комисията обаче. И те са си го измислили. Как това сега не може така да се бърза? Тук има едни членове, които не бива да се бърза. Трябва да се прави гражданско обсъждане. А то има 3 дена още. Ушким ще да минава сега. Какво? Защо казвам за тия закони? Защото ние в Европа са казали, ако това нещо е да говори, това Пеканов, дето е на връзките с Европейския съюз. Едно младоче. И каза, просто не знаехме къде я гледам. Казаха, нали, тия пари за възстановяване и развитие, ако гласувате законите. Значи ще ги фърлим 1,5 милиарда лева, така ли? Първият транш, който сега чакаме. Защото не искаме да направим закон, че ще има един съдия, който ще контролира главния прокурор. И че съдимата система няма да вилнее как се иска. Да. Няма ли да го гласуваме това? Ще го гласуваме. Кога? Е сега. Ами ето в комисия е. Ма хората не го искат в комисия, хората го искат гласуван. Ако ще да не минава през комисия. И така до 9 пъти. Как се пее в народната песен. И пак вчера се е разбрал, че няма да стане. И уния наши пари няма да ги вземе. А те са направени за тия програми да се финансират. Щеше да бъде за 200 милиона евро има, това аж 1,5 милиарда лева почти, за фотоволтаици на частни лица. Теглиш кредит, си слагаш върху покрива на къщата и после имаш ток. Без да минаваш през електрото. Още толкова беха за малки фирми да си направят. Абе имаш и пениста работа, няма да е, защото... ГЕРБ не искат. И ДПС не искат. И какво правим? Нищо не мога да направим, докато не стане така, че другите да съберат малко повече от тех мнозинство и ще го гласуват. Защото никой няма да гласува за това да отиде в затвора или да иде в съда. Ако трябва, дроба ще си разкъса и ще гласува така, защото да не отиде в съда. Гласуват ли го? Това почнаха делата, да знаеш. И сега всички са много афектирани, ядосани наши евродепутати, защото ние хора го казват там ясно, те тук не го пускат да го прощем. Но ние казват, направете това. В продължение на 8-9 години всяка година пращаме доклад, че тая работа не е като хората с съдебната власт. И вие се правите, че не чувате. Искате Шенген, искате и Менген. И вчера се разбра, че пак няма да се... Трябва да се изправи това Радомир Чулаков. Страшен тутманик. Ма къде ги намериха просто? Това Бойко ги намира. Такива ги намира. И каза ми, то понеже вижте сега какво то на коляно... На коляно било писано. Какво е това? Това иска да каже, че едно нещо тичате двама да подадете някакви документи в едно предприятие и нещо сте изпуснали. Той спира, слага... Да. Значи набързо. На чабуджак. И това е положението. Ние им се ходи в Южната килия. И не знам кога ще стане тази работа, защото иначе, ако не стане, няма да хората ще ни държат далече. Това е. Друг проблем възниква. Какъв? Искат да изтеглят всички 20-олевки, които са 2005 година печатани. Те били някакси полилави. Те са изтеглени. От днес с тях не можеш да плащаш. Да. От днеска почва. Но ти няма да важат вече. От днес вече не можеш да плащаш с тях. Да, и трябва да ходиш в БНБ. Да, да си ги смениш. Да ги даваш, те ще ти дадат по 21, но без да плащаш такса, но все едно. А кажи ми.
Какви разправи ще настъпат? Отивам, давам 50 лева в магазин и те ми връщат 20 минути на ища. Как така не ищеш? Аз какво ги правя? И почват скандали на всякъде. Или аз отивам и викам, може ли ми дадете една кутия цигари и един хлеб? Тя вика, не ги ще викам, това са ми последните. Ако са ми последните... Отиваш до банката и ги сменеш. Няма кой ще отиде, някой от тия хора, дете са им последните до банката. Са нареди на опашката. Ще попълни. Не от такива работи. Значи трябваше те да си ги изтеглят от мрежата. Всички тия 20 летки полека-полека за месец-два ще ги изтеглят. Няма никакъв смисъл да ни карат ние да ходим в БНБ или да се караме, тая ния искам, она я искам. Не знам, пак ще настъпи голяма ваханалия. Аз сега нямам, защото напоследък печатат като бесни перестарки. Да, като 5 лева са станали просто. Страшно много перестарки. Не ми е направило впечатление. Обаче тия 20 левки беля ще направят и стеглят ги като хората, защото ще ходим ние да ви ги носим. Не мога да разбера. Всеки магазин, като се отчита вечер, макар и частен или държавен, в една кутия отделят 20 тарките жената. Утре минават от общината и казват, колко 20 тарки имаш ти? 200. Едно ти 200. Ти ги фърли. Дай ги фърлим. И това е. Наши ни тормозят. Едно нещо искам да запитам много отдавна. И искам отговор. Непрекъснато се повтаря, че българският спортен тотализатор така дава пари на културата и на спорта. Не е ли така? Искам да знам как е. Те може да ми кажат всичко. Аз работя в сферата на културата и трябва да ти кажа, че въобще не съм забелязал някаква помощ да има от тях. Сигурна съм, Байсандо, че имаме някаква помощ. Ама как си сигурна? Ими... Те на това разчитат да си сигурна. На това разчитат. Ами какво да разчитат? Значи не мога да разбера. Български спортен тотализатор дава пари за култура и изкуство. Байсандо, сега дойде моментът да ти кажа колко деца са родени вчера в България. И вчера в България са родени 178 деца. Бебо пожелава здраве и щастливи мигове на вас и на вашите малки съкровища. А ние с Байсандо оставаме тук и след рекламите. Добро утро, уважаеми зрители. Както ви казахме по-рано, тук при нас е Сава Димитров. Здравейте, радвам се да ви видя. Щастлива съм, че сте тук, за да ни разкажете за Lions Club и за дейността му. Даниела, питай човека сега, предложи му чай. Ще предложа чай, Байсандо, но точно преди да му предложа чай, първо им се слага, после се говори. Чакай малко. Мисля, че преди да му предложа чай, е хубаво да видим едно видео, което сме подготвили.
Тук видяхме, уважаеми зрители, Бай Сандо, как Lions Club дарява апаратура на педиатрията в Александровска болница. Разкажете ни за това. Може би да започна от по-далече, да разкажа малко за Lions Club. За начало, Lions Club е благотворителна организация, която съществува от 1917 година, вече повече от 100 години. Има членове в около 200 страни в света и региони и 1 400 000 членове на тези клубове в около 48 000 клуба. Основната дейност на Lions Club е ние творим добри дела. Идеята е да ги да вкарваме колкото се може повече от нашата енергия, т.е. не толкова да даваме пари, колкото да, не случайно девиза ние служим. Защото с доброволческия си труд и разбира се благотворителни мероприятия, без които не може, събираме средства и тези средства са насочени предимно в областта на детското здраве и борбата с диабета. От миналата година започнахме една голяма кампания, за да има бъдеще за нашите деца, се казва тази кампания. В рамките на тази кампания проведохме коледен благотворителен бал края на ноември месец, на който коледен благотворителен бал успяхме да събереме средства и да закупим апаратура, с която, както видяхте, оборудвахме един кабинет в детската болница на Александровска, детската клиника на Александровска болница. Да, както така по-модерно му се нарича педиатрия. И това оборудвахме изцяло този кабинет с апаратура, свързана с белодробни заболявания. Или както му викат, пулмология. Не е ли пулмология? Да, разбира се. Но имам предвид, че ние си имаме красиви думи български. Белодробна. Белодробни заболявания, да. Те докторите винаги слагат латински. Бай Сандо, както ме посъветва, ето чая вече е тук. Харесва ли ви чая? Много благодаря. Да. С люта мента. Джинджер, виж които ти дават. С люта мента. Да, да си пикаме чайче. Да. Конячи трябва да дадат. Към всяка така кутия, аз ще им предложа, трябва да има прикрепена слепенка, ей толкова, 150 грама. Много хубав коняк. И по една капка. Ще помогне ли едно малко коняче в чая ти за твоето добро настроение, Бай Сандо? Разбира се, че помогне. Добре. То на всички хора помага. Да. Коняка... Очаква го, е сега ще го донеса. Добре. Нали? Да. Дейността на клуба ни, разбира се, не е свързана единствено само с това събитие, да, за което става въпрос. Това е, така да се каже, някакъв апогей в годината, коледния благотворителен бал, на който събираме средства. Имаме възможност да дарим такива, такава апаратура на такава голяма стойност. Конкретно апаратурата е за над 30 000 лева в конкретния случай. Ние правим много други неща, където се стремим не толкова да се наблегне върху средствата, които заделяме, а на нашия собствен труд. Например, даряваме храна на социално слаби хора, семейства. Съдим дръвчета, даряваме кръв. Най-различни такива подобни действия правим, мероприятия, свързани с бягане за здраве, и, да, в които се опитваме да увлечем повече деца. Всичко това е под... това е нашата цел. Ние служим. Да. Основната дейност на Lions Club е всъщност с нашия труд и с нашето доброволчество да постигнем по-добър свят за нашите деца. Аз мисля, че го постигате. Лъвски, Lions. Точно така. Лъвски клуб. Да.
Бе, да се не види. А тия, скъпи ли са тия апаратури, където ги дарихте? Еми, да, в смисъл помогията на Александровска, детската помогия на Александровска, в момента не можеше да си позволи такава апаратура. Ние влезахме във връзка с тях доста преди коледния бал. Бала беше конкретно с тази кауза. Да. В интерес на истината не бяхме сигурни, че ще успеем да съберем всички необходими средства. Даже самото начало се притеснявахме, че може би само частично ще можем да оборудваме кабинета, но в крайна сметка успяхме. Ами това е много хубаво. Аз също искам да ви запозная с една наша мисия. Мисията на Национален фолклорен ансамбъл Българи, която сега стартира, и това е мисия Родина. Мисия Родина. Принципи. Първи. При никакви обстоятелства не говоря лошо или негативно за България, държавата, българите като народ или за който и да е българин. Ако не уважаваме държавата и народа си, пълен абсурд е да мислим, че другите ще ни уважават. За България само добро. Това ми носи уважение. Втори. Аз съм рекламен агент на България навсякъде, където отида или имам влияние. Всеки път, когато имам възможност, хваля страната си. Това ми носи пари. Трети. Превръщам думата българин в синоним на думата брат и думата българка в синоним на сестра. Грижа се за всеки българин като за свой брат или сестра, независимо къде съм и какво е отношението ми към него. Това ми дава щастие. Четвърти. Никога не изпитвам негативно отношение към свой сънародник заради политически, етнически, религиозни и каквито и да е други различия. Аз уважавам политическите възгледи на другите, дори и да са мои противници. Работя за интеграцията между етносите. Това ме изпълва с мир. Пети. Радвам се на всеки български успех, дори да е на най-големия ми конкурент. Аз го споделям, следвам, уча се от него и не завиждам. Това ми носи успех. Шести. Мисля, подкрепям и се грижа за другите българи. За бизнеса им, за образованието им, за здравето, за всичко. Това ме прави изключително ценен човек. Седми. Всеки ден правя нещо добро за някой мой сънародник. Казвам добра дума, дарявам сума, подарявам усмивка или давам прошка. Мога да направя много добри дела, за които не се изискват усилия и средства. Това ме изпълва с радост. Осми. Достойно защитавам името българин пред останалите. Моите доблестни постъпки са пример за другите народи. Правя така, че името българин и България да звучат гордо. Това ми дава сила. Девети. При възможност винаги купувам български продукти. Стимулирам родното производство, земеделския стопанин и собствената ни икономика. Това ни дава финансова стабилност. Десети. Спазвам духовните ценности в живота си. Това ме прави благословен. 11. Моля се освен за себе си и семейството си и за просперитета на България. Това прави живота ми по-добър. 12. Избрах своя благородна кауза в полза на България и ще я следвам до края на живота си. Това ме превръща в значим човек. 13. Поставих знамето на България в своя дом, офис, работно място, училище и на всяко място, където имам възможност.
Това подсилва националното ми самочувствие. 14. Превърнах мястото пред дома си в изложбена площ. Редовно го почиствам, украсявам, поддържам, поливам и съм заобиколен от красота. Това ме изпълва с удовлетворение. 15. Подкрепям българската култура, изкуство, традиции, история и фолклор. Имам своя национална носия. Научих няколко български фолклорни хора и песни. Чета стари и нови български автори. Пиша на български. Изучавам историята на народа си. Това ми носи мъдрост и допускам по-малко грешки в живота. 16. Спазвам българските обреди, обичаи и сватбени традиции. Изповядвам прословутите българска щедрост и гостоприемство. Това съхранява моята идентичност. 17. Създавам деца, стимулирам раждаемостта и осъзнатото родителство в България. Това е пътят към стабилната икономика. Имам ли деца, имам бъдеще. Това продължава живота ми. 18. Уча децата и внуците си на патриотизъм. Възпитавам ги да обичат отечеството ни и правя така, че да израснат достойни българи. Винаги помня, че съдбата на страната ни е в техните ръце. Това ще ми осигури спокойни старини. 19. Почитам паметта на героите загинали, за да живея свободно. На 2 юни в 12 часа, когато засвирят сирените в тяхна памет, не си позволявам да седя, да ходя по улицата или да карам кола. Изправям се, спирам за минута и прекланям глава пред тяхната велика саможертва. Това ми вдъхва смелост. 20. Превърнах мисия Родина в своя лична мисия, която изпълнявам, популяризирам и проповядвам. Това ме изпълва с надежда, че ще живея в най-прекрасната страна в света. И никой няма да е в състояние да я провали. Аз мисля, че тези принципи на мисия Родина са прекрасни. Вие имате и цел, и кауза, и доста намерих вас в доста от принципите, които изредихме до сега. Благодаря за което. Човек най-хубаво да се хвали. Действително, стремим се. Много ми хареса концепцията на вашата мисия Родина. Не се бях замислил, че е необходимо да си напомняме какво... Кои сме? Какво сме? Това действително са много важни моменти. Сещам се един много добър пример. Ставаше въпрос да се облагороди средата там, където живеем и около нас. Забелязал съм, че вероятно самодейни художници рисуват имената на хората, на чието име е кръстена дадена улица. Като пример се сещам една спирка на Димитър Списаревски, изрисувана с Димитър Списаревски, братя Миладинови в центъра до Немската гимназия е изрисувано. Което е един много добър пример. И именно това, че е направено от, както вие казахте, самодейни художници, това е много хубаво. Защото всъщност с сърце другото се прави. Другото е дирижирано. Трябва да е такова спонтанно. Да. Готино е. Аз не мога да разбера защо държавата не купува тия уреди за болниците. Мене ме е много яд, като събираме капачки. Значи ние ще съберем капачки, целият квартал, 100 000 души, и ще съберем 28 000 лева и ще купим един ковьоз. За държавата 28 000 лева са една стинка. Моли да не купи държавата, какво чака? Така е. Обяснявам просто това нещо.
въпросът е... сега аз не съм специалист на тема здраве и финансиране на здравето, но да предполагам пак стигаме до така наречената здравна реформа и начина по който се финансират лечебните заведения. Най-вероятно е свързано с това, но е факт, за съжаление. Не само това, понеже стана въпрос за здравеопазване, една от основните дейности, с които ние се занимаваме, е така наречения очен скрининг на деца. За какво става въпрос? Има заболявания на очите при децата, които ако бъдат открити... Не са само при децата тези заболявания. Има заболявания на очите, които ако бъдат открити до към 6-7 годишна възраст, са лечими. Като пример, едно от тези заболявания е така нареченото мързаливо око. Тези заболявания, за съжаление, родителите не се сещат сами да заведат децата си на преглед при очен лекар, а същевременно няма такава профилактика в държавата. Да. Абсолютно всички деца да бъдат подложени на такъв скрининг и да им се провери зрението, така че да има възможност да бъдат излекувани. И това е една от дейностите, с които ние, например, се занимаваме. Обикаляме детски градини с такъв апарат, с който сме си купили за очен скрининг, който от дистанция, без въобще да притесняваме, без да докосваме децата, от дистанция сканираме очите на децата. И апарата, евентуално ако детето е застрашено, дава сигнал, който би бил предаден на родителите, да заведат детето на очен лекар. В рамките на нашата кампания за здраво бъдеще за нашите деца, ние се ангажирахме да направим скрининг на всички детски градини в София. Което държавни? Между другото, всички държавни детски градини в София. Преглеждаме от време на време и някои частни. Въпросът е, че ни е трудно да... нямаме база данни на темата, специално, що касае частните. Да. При държавните се свързахме с Столична община и те ни подадоха контакт с абсолютно всички директорки на детските градини. Да. Докато при частните ние нямаме база данни. И ако някой приятел познат нещо каже, да, с удоволствие преглеждаме и такива. Но дори само държавните, това е един огромен обем. Огромен труд. Става въпрос за около 200 детски градини, като ние не можем за една година да ги обиколим всички 200 детски градини, тъй като това е до голяма степен доброволчески труд. В смисъл, ние го правиме с нашите си ръце и време. И например, за тази година сме си поставили за цел да прегледаме 100 детски градини, което почти може би до края на март или средата на април ще успеем да го направим. И след като прегледате тези 100 детски градини и се окаже, че някое дете има проблем, вече вие съветвате родителите да се обърнат към специалист. Да. Скрининга е такъв. Към апарата има принтерче, което принтерче моментално изпринтва резултат. Разпечатва резултат. Да. Тези резултати ние ги предаваме на госпожите на групите, които ги предават на родителите. Когато апаратът е засекал евентуално някакъв проблем в зрението на някое дете, това излиза на тази разпечатка и обръщаме внимание на родителите да заведат детето на очен лекар. Да. Но това е много хубаво. Не, те виж, че правят мероприятия такива дарителски и купуват техника. И тази техника оставяте ли в там съответния кабинет да си работи? Разбира се. Нали? Защото има явно и някаква, която си с вас и водите да ги преглеждате. Този апарат, специално за скрининга, ние сме го купили, за да ходим и да обикаляме детските градини и да правим скрининг. Той също не е много евтин, в интерес на истината. Но идеята на този апарат е да прегледаме колкото се може повече деца. Да не купи държавата, моля ти се. Това без пари. Това не е много. Това не са 280 000 евро. 2 милиона евро.
Това са 25-6 хиляди лева. Да не купи държавата за собственици и деца. Непонятно ми е това. Казвам ти, непонятно ми е. Е, тя и детската болница не е построена, нали? Е, да, и това е непонятно. Това милионен строй ще за него. Е, там от никадърност идва. Те за не са в състояние. Е, кое са построили? Еми това казвам, колко години минаха. Е, иди до Варна. Да. Не могат да строят, това негодни са, не могат. Обаче, за собственици дечица да не купиш, много разберат. И за дига, цялата нация събира капачки. И това го виждат. Да. И са пощемя, така гледат настрани. Ама ви сте да. За бой, бе, братя. Значи не искам да ги видя, да ги чуя, ни ще гласувам, не искам да ги се занимавам. Искам, ако мога, ги прогоним някъде всичките. Да няма. Никой да няма. После се оправим. Без нито един. После се оправим, казвам ти. Е, ги има такива, събират се хората, едните в другия квартал се съберат и направят водата, третите ще се съберат 100 души старокопи и си оправят улицата. Какво мисля, че няма ли? Е, ще. Когато всичко, защото сега ма почнаха за данъка, пак мина нова година и взех да получавам съобщение. Идва и да плащаш данъка. Еми да. Да, значи дай ми парите, това ми казват. Е, като ти дам парите, ти какво направи? Да ходиш да папкаш. Хубаво е, че има такива хора като вас. Аз съм много щастлива. Изключително ми е интересно всичко, за което говорим и ще продължим след рекламите. Много хубаво така се помага на дечицата. Що държавата няма съсети, то е ясно. Това са хора, верни, трябва да ги махнем, ама да ги махнем с шутове. Нали? Не така просто с една молба, иди си. Не, не, не. Защото ти е моят песен. Иди си ти, не ме е страх сама. Не, не, с шутове. Ама защо го намираме пък за нормално, че нещата не са добре? Как така ще е ясно и е нормално, не е добре? Защо не е нормално, разбира се. Обаче такива организации, аз на тях се надам. И на такива граждански да почнат да се правят вече и да помагат и на културата обаче. Защото културата е оставена, е бутната на най-задния килер, в най-задния шкаф. И никой от тия хора, поне са бездуховни и негодни, и жалки твари, не се интересува това. Аз не чух един да кажа за култура, за 2 години 5 избора минах. Кажете, барим, аз че няма да направите нищо, знам. Но поне кажете, излъжете. Даже не се сещат да лъжат за култура. А тя има нужда. А впрочем и държавата има нужда от култура обаче. Не го схващат. Не е сирене. Ако погледнем назад в историята, всичко, което ние получаваме като информация за събитията от преди столетия и хилядолетия, на практика са следите от културата. Тоест, това е основният белег на цивилизация, от моя гледна точка. И да се занемерява културата, с което съм абсолютно съгласен,